Хора, аз съм Аси Геймс БГ. Днес ще играем с Ради БГ, Криси Геймс БГ и Биг Ди. Сега стартира всяка. Ди Ради по-скоро. 3, 2, 1. Здравейте, аз съм Ради БГ. Тук с мен е Криси Геймс БГ и Аси Геймс БГ. И... Алекс. Смятаме както е моята сестра. И се казвам ти. Да, май. Заради хуй. Един тъп човек. Дяна умре. Как така умре? Айра бронята ти. Дяна постоянно умира. Ева, палка да ева. Не знам, ние тук що намерихме диаманти. Сам ще направим енчанти. Олеле. Още злато къси. Или това ти си го видял. Чест! Спомнер! С зомбито! Вземете книгите. Гледай ме, като утре зомбито и постоянно отварям честа. Криси, нямам торчове, са 3 зомбито. Не знам къде си. И сега нямам броня. Ще взема малко торчове, ти дръж ситуацията. Радо няма да я удържи. Взех ли бронята ли? Това не е толкова лесно. Трябва да видам. Увеличавам си до макс спавна. Идвам с торчове. Постоянно се спават тия тъпи зомбита, аз съм осветил с един торч. Да ги хвалиш. Бързо, Криси, тебе го, че ми трие храна. Той отиде при тебе! Убили го? Да. Ще взема нещо да Вземи книгата. Ето само да се наям. На мен ми също ми трие храна. Като си взела айрона? Аз имам някаква Тук храна. има 4 айрон, ти вземи книгата, ще взема. Ти вземи всичко друго. Дай да има храна. Аз взема храна. Изключи само и така. Не, бе, имам 2 плойки, бе. Защото и на мен ми трябват неща. Да беше ми казал, че ще ти дам моята храна. Още описал зли. Дай крачок, дай панталонги. Нямаш да ти стигат. Не, едно ми трябва. Имаш ли едно айрон, Биг Ди? Имаш ли едно айрон? Не. Криси, на мен ми свършиха точовете. Сега съм така. И на мене? О, тук няма нищо. Бегаме. Там видихме лава. Тя къде са? Аз знам. Коя мина са, Диана? Където е така надолу. А? Не ме връщате. Аз? Искам. А се не. Ма искам просто да дойда. Защо? Да ви помогна. Няма за какво? То ние огледахме цялата пещера. Радо не мога да се кача от тебе, айде върни се. Че и поне аз се кача, де. Аз ще падна в лава. Вземе, къде отиваш? Тук съм. Чакам те. Спамнера ми даде 2 точка. Стига да се! Често ти има ли нещо? Не, аз ги имам. Взели баруто. В единия чест има. Треми барут. Вземи и книгата. Взех я, май. Да, Чакай, взех. че тук има много айрон. Книгата е Efficiency Box. Едно. Само. А сега искате да събираме дървода на тази къща? Да, събирайте вие. Ние ще донесем. Точно една къща. Трени букшелфове за хубави енчанти. Ох, чакай, защото е много тъмно. Само аз имам пълна вода. Къде бе да си познах водата? Това е ли по този плава? Да. Има вода при. Чакай, ще пусна вода. Много е голям. Добре, Диана, аз имам дърво. Трябва да мина някакъв си да ида отгоре да пусна вода.
Намерих техната мина. А те не бе, кой? Чакай на О, Айрон Диджи! Там е техника, ще го дам. Аз съм се знам. Намерих на Айрон. Радо, Голда. те, върни се. Ще И го нормай. дам точно. Аз имам 2 точа. Добре, връщам се. Знаете ли, че Кристо вече ми е 5 килски? Моя също. Давай я. Моя е 16, твоя сигурно и. Аз нямам И толкова. половина е моя. Аз нямам и колко. Вземи айдено. Къде той? А те, искаш ли паяжи? Идвам. Аз съм много паян. Браво, ще има много яки неща. Искам да златно. Диджи. Да няма да има диаманти. Там има един паяк и там има един паяк. Ако искаш обясни да си... Там има един паяк и там има един паяк. Давай ми. Паяк. Аз ще бях паяк. Дева, два са бигди. Не знаеш, че това буде само един. Ти пък къде падна? В мината ти. Има много. Мина, бързо, бигди, биг! Бигди, биг! Не, аз съм рибкюр тук. Рибнах тука. Ти какво имаш тебе? Супер неща. Убий ги. Радо, изкочи тези зомбита. На едно сърце съм ръкойца. Имам блокове. Моля те, Радо, моля те. Включи ги. На едно сърце съм. Беше почнал да се пълна. Като напълна ти кажа. Айде, пускай ги. Един гол ти пет. Ето, колко ще Колко? Аз взех клетката ти и взе... Не, ти взе неща. Аз взех И честа. Той е Джордж. Джордж. Аз ще дам клетки. Бигди. Дай ми колко. Имам 12 непреработено. Хорошо, като не Василе, доколко може да давам обизен? Нали ти дава за книги, на мен ми дава до 15. Не, на ръка не вземи. Не знам. Нали си копак, кой намери пещера? Я знам, ще знам. Ела. Ами друга изоставяне на... О! Чакай ме! Тук е сума ти големо. Умират на ръкойца. Чакай на Криси! No. Ето ти, чакай ме! Чакай го да ми береш. А тебе там да имаш жълто? Чакай, слез не ти дам. Чакай, стой така. Не, мар, дай. Тук има част от листа. На ти го, хвърлям, че го отгоре. Хвърлям, стой! Ти се качи да ми дадеш. Не колко си. Диаманти! Още ли? Да! Къде са? Виж? Бигди! Искам. Аз ти дадох 50. Диаманти, да. Нали? Не ми ги взимай. Е? Няма, да се спокойно. Колко са, пет са? Видях, че ние аз и Крис намерихме диаманти. Аз и 10. Верно ли? Да, те са и твоите нали бяха 10. Пращам Това долу. са още ако има. Радо, имаш ли копкали? Не, дадох едното за случая и другите за... Но един баба ми каза, че ще ми запазиш да си опитваме и аз случай. Ай, вече го призвах за фермата. Сега ще търсим още диаманти. Чакай, копай релсите, те може да ни помогнат. И за какво ще би спомогнал? Това че имам колко. Това ще е всичко от мен. Абонирайте се. Дайте лайк бутона нагоре и чакай.
Не мога. Тогава пробвай със 7.